Добре дошли, уважаеми професор доктор Хасан Тащчъ и професор доктор Вулкан Тулчо. Знам, че и двамата сте с изключително натоварена програма. След малко и двамата влизате в операционната, затова ви благодаря, че отделихте от ценното си време, за да ви представя и на моите пациенти от България. Започвам по същество. Какви методи се прилагат за извършване на бъбречни трансплантации във вашето отделение? След като преминат предварителните предтрансплантационни изследвания, ние всъщност имаме двама пациенти. Един донор и един реципиент. Трябва да посочим ясно, че донорът е напълно здрав човек. В операционната първо приемаме донорът и чрез прилагане на лапароскопски метод с много малък разрез вземаме бъбрека, който трансплантираме към нашия реципиент. Операцията за присаждане на бъбрек към реципиента можем да осъществим по два метода. Единият метод, който прилагам аз, е чрез така наречената отворена операция с разрез около 10 см, а професор Вулкан Тулчо присажда бъбрека чрез роботична хирургия, където със значително по-малък отвор може да се присъди бъбрека към реципиента. Колко специалисти участват в предтрансплантационните изследвания и колко специалисти са във вашият екип по трансплантации? По време на трансплантацията в екипа участват минимум 4 хирурга, нефролог, двама анестезиолога и медицински сестри. Пред трансплантационните изследвания на пациента и донора обаче участват много специалисти. Ние правим много подробни, прецизни, предварителни изследвания, особено на донора, защото, както знаете, той трябва да е напълно здрав човек и трябва да минимализира всякакви рискове относно неговото здравословно състояние след операцията. Пред трансплантационните изследвания участват наши колеги – нефролози, кардиолози, психолози, гинеколог, уролог, специалист по белодробни заболявания, вътрешни болести, ендокринолози. Правят се подробни изследвания, скенери, ядрено-магнитен резонанс, кръв, урина, изпражнения, изобщо всички системи в човешкия организъм трябва да бъдат прецизно изследвани. Общо около 20 специалисти от различни области взимат участие в подготовката и извършването на самата трансплантация. Кога се налага да бъде извършена бъбречна трансплантация? Кои заболявания могат да бъдат излекувани чрез бъбречна трансплантация? Това са пациентите, които страдат от хронична бъбречна недостатъчност. Има няколко етапа, в които се развива заболяването, а в първите етапи то може да бъде контролирано и поддържано с медикаменти от нефролозите. Ако акцента достигне напреднала или последна степен на хронична бъбречна недостатъчност, когато вече бъбрека не може да прочисти токсичните елементи от кръвта и нивото на креатина се повиши, това вече застрашава сериозно живота на пациента. И ако не премине на диализа или не се извърши бъбречна трансплантация, той ще изгуби живота си. Има два вида диализа. Единия вариант е хемодиализа, при който директно се прочиства кръвта на пациента през вена, или перитонеална диализа. А диализата лекува ли бъбречна недостатъчност? Според мен диализата има много странични ефекти. Вярно ли е това? Разбира се, диализата в никакъв случай не е лечение. Това е вариант, благодарение на който пациента се поддържа жив. Този живот обаче никога не може да бъде пълноценен. Един човек, който е на диализа 3 пъти седмично, след всяка диализа има нужда от няколко часа почивка, защото може да има проблем с кръвното, може да се почувства отпаднал. Следователно, един човек, който е на диализа, не може да работи, не може да се грижи за семейството си, не може да пътува свободно с близки и приятели, не може да бъде полезен за себе си и обществото.
Диализата има много странични ефекти. Виждала съм пациенти, които са били по-дълги години на диализа и вече са получили увреждания на съдовете и други органи. И реално от тук нататък не са годни за трансплантация. Точно така. Има ново проучване върху хора, които от 5 години са на диализа. И е установено, че след 5-та година половината от тях са загубили живота си. Тоест, диализата не е добър вариант в дългосрочен план. Тя може да бъде решение само за моментно поддържане на пациента. Професор Волкан каза нещо много важно, което искам да кажа по друг начин. Всяка година 10% от пациентите, които са на диализа, губят живота си. Ако един пациент, който е трансплантиран с средна продължителност на живота, каквато е и на останалите хора –